Колко извикте в Украина? България и Русия никога няма да забравят руските комунисти. Ние подкрепяме българите в Украина. Вие сте платени провокатори. Вие сте 10 човека получили пари от американското правителство. И не искаме Русия да падне на Украина. Путин е агресор. Путин е агресор. Държавни, правилно, правилно признавате се така. Вие сте държавни предатели, подлежите на съд. Вие сте Москва! Вие сте Москва! Вие сте Москва! Тук е на българите съдника! Тук е на българите съдника! Тук е на българите съдника! Тук е на майката ти задника! Тук е на майката ти задника! Вие не сте по-мин!